Бих искал да си купя нещо. Купувам се. Чуйте защо си купувам масло и противоотрова. Ми. Това ми даваше. Да си направя. Прекрасен. Балсам на непокварената сълза. 1,78 концентрат. Това е 2,76. Всъщност, не. Значи, това не ми дава абсолютно нищо. Както сами виждате. Продавам го за 2. Потруших пари. Здраве, това да ми е проблема. Взимам и Хилга в партито, понеже се нуждава от войни. Или поне под то предлог се взимам, пък вече къв войни Хилга е съвсем отделен въпрос. Получавам си данъка. И заминавам за ковача. Имам работа за теб. Трябва да поправиш разни работи. Чуя се какво си изковал. Така. Щит няма. Поне тук щит да има. Той е с две издръжливости, 88 броня. Я да видим кой имаш. Това е един прекрасен меч, който ще ми струва доста скъпо. За да проверя дали с тия 30 щети ще прави повече щета, понеже имам по-висок скил вдигнат на него. Но той самия прави по-малко демидж. Още 20 щети си купувам на безбожно ниска цена. Не, това няма го купя. Нещичко за Хилга. И понеже Хилга не може да носи никакъв щит, изземе един меч, който й дава броня 12, което е все едно носи щит. Вземе и лък, за да не се чувства много слаба. Сила 10, тя всъщност може да носи щит. По-добре да изема щит. Той дава 2 сръчност, което пък и дава възможност да носи къс лък. Не. Никаква възможност не дава. Много лошо. Бе, тя носи някакъв лък, момичето, ама какво носи, аз не си спомням. Слава броня, евентуално за Хилга, когато качи малко ниво. Скрама сакс. Продавамите ми. То бой на арбалет е страхотен, между другото. Такъв мисля, че нямам дори с Анастасия.
Това е магическо оръжие, това е щит 20. Давам го на Анастасия. Но ще ми трябва 50 сръчност, което значи, че трябва да има още 22. Което пък в никакъв случай няма да стане скоро. Сега е момента да доубия другите бандити. Още има отравяне братвата. Няма страшно. А тия бандити, ето къде трябва да ги разкрия около опожарения лагер, пак са едни много кофти. За сега нямам възможността да го направя. Ето казвам да увисвам с квестовете, пък спирам да имам нови. Не помня кой точно ми казваше да излекувам Олга. Това е една много благородна задача. Мисля, че е време то също да отнесе някакъв удар. Умно е да се налекуваш насред битката. Макар че Анастасия отнася основния побой. Това не е толкова лошо, защото мога да се концентрирам върху лекуването само на нея. И все пак бандитите в общи линии си приключиха. Сигурно Лъчеслав е избил повечето от тях. Ми, не. Страхотна възможност да изтествам някои работи. Евхелга. Сега вече наистина набих бандитите. Единствено и само Анастасия май ги е била. Ма това няма особено значение. Доволен съм от битката. Да си направя отрова. Отровните желания са неща, които явно мога да тествам. В смисъл да си правя експерименти с тях. Малко издръжливост, ако мога да намеря 4, 9, 49. Те ми трябват още 6 издръжливост, за да прехвърля брадвата върху Лъчеслав.
Това има две. Същата брадва, но с по-не специален вид. Ето го специалния вид. И прекрасен шлем. Всичко отива в Лучислав. Малко сръчно си за него. Повечко сръчно си за Анастасия. Все пак ще я развивам на лъкове, което не направих. Тук по-скоро срещността ще е за Хилга. За Лучислав ще е издръжливостта. Макар че по този начин Хилга увисва. Не. Всъщност никой не им предмет не увисва. Тя не може да сложи както виждате нищо друго. Само три срещност му трябва на на 3 издръжливост му трябва на Лучислав, за да си сложи прекрасната брадва. Още едно издръжливост за него. Един колко се развива оръжието, с което биеш, ако не го вдигаш. Мисля, че не се развива. Като замисля. Запазвам и за сега това е с клипа. Не знам колко епизода ще са, нямам идея, но дано не е бъгнал.